има учени да ме поправят. Моля да хора с повече така образование да се обаждат, да ме поправят. Аз също съм в процес на обучение. Ти си по-поправен. Не, това чак след като умреш евентуално, не знаеш. Та има следи от тракийско присъствие, римско. Аз лично се занимавам с растителната покривка най-вече. Това ми е интересно. Какви растения са растяли, какви в момента растат и кои растения са благоприятни за почвата и за водата и кои са растенията, които създават биоразнообразие. Както знаем, това, което търсим е да има повече различни видове растения и те да са нашите си българските растения. Аз срещаме Пепи. Понеже ви казвам, ние сме сдружение Тринога и при нас е престой с участие. Тоест, тази концепция, която ако има от вас заинтересовани, ще ви представим. Това е една концепция във Франция, която се развива. Казва се туризъм с участие, при която посетителя, първо при нас не се нарича туризъм, това е разликата от Франция, което е обословено от българските закони. Там може по-късно влезем в подробности, но при нас е престой с участие. Това, което се характеризира, че посетителя бива веднага вкаран в проблематиката на района. Тоест, вие ще срещнете с нашите проблеми, като това, например, че няма лъжици за всички. И по този начин той запазва един дълбок спомен от преживяването си. Сега има ли някой желаещ да ми помага да водим конете, защото аз имам три коня, аз съм сам. Окей, ето. Имаме един желаещ. Това е Пепи, който е относително кротък. Здрасти, Пепи. Ето, държи здраво и му говориш. Пепи, да, добре, окей. Чакай да мине с камерата, Диана. Аз ми мина като презразна. Значи това е Пепи, който е бащата на линията на Пепи. Тук е някой малко по-як. Значи без резки движения около конете, моля. Да напомням, че тук вие сте отговорни за самите себе си. Тоест, ако ви ритнат, вие сте си виновни. Ето. Това е Митра. Митра. А, от тук ще поемем ето. Но сам аз ще ти я взема Бела. И тук сега ще видите именно... Като си заговорих, защото той пита дали има някакви местни традиции, тук се правят и неща, които се казват курбани, което е смесено между преч християнски и християнски. Сега ще взема Бела и надолу ще взема. Да, да, една там. Митра. Това Митра ли беше? Да. Сладко. Да, сигурно съм. Те ще ти помагат, ако някой е много изморен, да се качи, да се повози. Може да носи багаж. Ще ви разкажа каквото знам, хора, и се надявам и да ми Това са древни коне. При конете това, което съм чувал е, че колкото е по-голям коня, толкова е по-кротък и обратно. Това са най-древните. Може ли си твоя хора? Сега сега ви бих показва най-цялото стадо, може ли това да изпърва? Свещени места, които са от тракийско време. Например, ето този дъб, който виждате долу.
Ай, Пепи, мирен! Значи този дъб, който виждате, се казва Букур. И цялата махала се казва Букур на негово име. И е залепен към християнската традиция. Там се прави курбан на 20 юли. На Илин ден се колят 13 овци. Сутрин по тази паганската традиция колят овците и пръскат един камък с кръвта, която върху. След което се правят 13 казана, а пък в 3 часа следобед идва православният свещеник и опява цялата работа. Кой ден се прави това? 20 юли, Илин ден. Това е залепено за Свети Илия. Да. С дъба. Ето там горе, една ливада виждате, се казва Бабин пласт. Там се прави друг курбан, там има китка от вековни букове. Това, което е интересно, е, че по тези места... Бела настъпи на моето момче. По тези места са насадени и такива дървета, които са българските дървета, които са добри екологично погледнато, като дъб, бук, всички тези широколистни дървета, нали? Докато боровете, които виждате, те са засадени от режима, така да се каже. Където виждате борове, там са били нужди преди това. И те са съдени повече или по-малко от финансов интерес, т.е. те растат бързо, сега биват използвани за целулоза, за строителен материал, но проблема е, че нали, иглолистните биват изтласкани от широколистните еволюционно и при нашите географски ширини нормално иглолистните да растат над 1600 метра в по-високия пояс. От този пояс те растат много бързо, само че изпиват водата и обедняват почвата. Т.е. ние имаме проблем с водата заради залесяването с борове в района отчасти и оттам идва проблема. И те са цяла една мрежа. Например, тези трите хълма, които виждате отсреща, там има тракийско селище. И това е едно нещо, за което едва сега започва да се говори в науката и което ще ви окажа още в начало, когато идвате, а пък вие вече си вадете изводи и опитвайте да наслагвате неща. Това е нещо като наука, която нали, всички ще учиме цял живот. И това е, че Земята, както знаем, тя има геоидна форма. Т.е. това е формата на Земята.